стартираме нашето следващо приключение, което ще бъде Румъния. Нашата съседка има наистина много места, които са интересни за посещение, така че нямаме търпение да видим какво ще ни предложат. Както съм споменавала, за рождения ми ден обичам да ходя на различни места. Въпреки че рожденият ми ден беше вчера, днес предприемаме своето пътешествие. Тръгваме от Видин с кола. Минахме през Дунав мост 2. Цената за минаване през моста е 12 лева или 6 евро. Купихме си винетка. Тя струва 3 евро и 30 цента и важи за 10 дни. Решихме да спрем да хапнем и да си починем малко от пътя и това стана в град Оршова. Честно казано сме впечатлени от този град. Не е много голям, но е разположен изцяло покрай Дунав и има страшно много места за хапване и малко от гледките тук. Хапнахме в това заведение. Тук се предлагат разходки с корабчета и с лодки. Има най-различни програми. Сега вървим към замъка. Успяхме да си намерим паркинг, който е точно на 100 метра от самия замък. Цената за паркинг е 15 лей. Стигнахме до замъка. Входа е 45 лей на човек. За Ники не взеха никакви пари. И влизаме в замък. Има зала за мъченията и показват всъщност как се измъчвали хората. Ето другата част от залата за мъчения. А тук къде се скрито? Да, и там има един, който се е скрил. Но не се и виждаме. Това е дворът на замъка. Сега ще влезем в едната зала. Ето как изглежда. Красиво е. А след малко Тодор ще ни разкаже за историята на фамилията на този замък. Нали, Тодоре? Ще ни разкажеш малко за историята на замъка. За владетеля. Я кажи как се казва и какво се случва с него. После. После. После? Ето идеята сега. Ето вътрешната част на двора. Честно казано, мислих, че е малко по-голямо. Мисля, че стои нещо. Добре, няма да се качва. Ето една от следващите зали. Наистина много са големи и внушителни. Гледката от една от високите части на замъка. Ето в този хотел там бях чела, че има много красива гледка към самия замък, където можете да седнете, да пинете кафенце и да се насладите на абсолютно целият замък. Аз всъщност не знам дали казах кой замък посещаваме. Това е замъкът Корвин. Казва, че е един от най-красивите замъци в Румъния и най-големите. Честно казано, е изключително голям и има много стаи и много стълби за катерене. Но при голяма част от тях, когато се изкачиш, значи изкачих 4 етажа и няма нищо. Буквално няма нищо за гледане. Това е. Няма тераса, няма нищо. Има ето само това прозорче, което даже не предлага нещо, кой знае колко е интересно. Така че, като цяло замъка не е лош. Пригответе си около час, за да го посетите. Ако сте супер любители на историята, има си и аудиогидове, има и много информация на табелите тук. Почти във всяка една от основните зали.
Но в тези малки зали тук няма абсолютно никаква информация, съответно няма и какво да се види. Ето, в тази зала могат да се видят типични облекла за района. Да. Нерди Трансилвания, нерди Види. Рицарите най-посетне пристигнаха. Мъглите на Авалон. Тук са. Това е една от стаите, в които има легло. Може да си представим всъщност как е изглеждала една стая. Явно тук е била стаята на този младеж. Николчето реши, че е гладна и че ще ходи да иска питка. Сега ще видим как ще се пребори с рицарите за ядене. Общите ни впечатления от двореца са, че е хубав, но честно казано всичките тези километри, които трябва да се отбие човек, за да стигне до там, малко съм на кантар, дали се заслужава или не. Може би, ако човек не е виждал подобен замък или нещо толкова внушително, да, много ще хареса. Ще го сравним с Бран, защото всички казват, че в сравнение с Бран този е много, много по-красив и един от най-впечатляващите за Румъния. Така че ще видим в края на нашето пътешествие кои ще са топ местата, които най-много са ни харесали. А Никол има стич румънски. От румънския руски пазар, не от български. А следващата ни спирка е Сибил, където ще нощуваме тази вечер и утре ще продължим с нашето пътешествие из Румъния. Вече сме в Сибил и се настанихме в нашето Airbnb. Сега ще ви разходя да ви покажа. Букнахме си го буквално вчера. Намира се в централна част и представлява ето тази стая, баня и туалетна и ето тази стая за цена от 78 лева за тримата. Сега малко ще си починем и ще излезнем да хапнем, да пинем по нещо и да разгледаме някаква част от Сибил. Ура! Започваме своята лека разходчица из Сибил и кое е първото нещо, което ни прави впечатление? Това са прозорците във формата на очи. Да. Ето, намират се на покрива. Точно на тази сграда не си личи много, но ще ви покажа и други след малко. Ето тук вече може да го видите. Вече си личи. Стигнахме до централният площад, който наистина е много впечатляващ и носи духа на Италия. Много е странно, но е много красиво, чисто, подредено, с много красиви сгради и отново има от тези сгради с очичките. Не знам, виждате ли ги зад мен? Супер сладки са. Ето площадката. Много красиво и приятно място. Мамо, може да се намокря? Много мъничко. Не директно върху фонтанчето, отиди там само до него. Отиди там до него. Тук наистина всичко ни наподобява на Италия, дори сладоледите. Не сега, първо ще вечеряме. Сладоледите, сградите, музиката, всичко е... Да, всичко е толкова различно и е изключително чисто, подредено. Архитектурата, всички сгради са много поддържани. Няма до момента тук в централната част някакви занимарени сгради. Много добро попадение. Сибил определено. Направете един лайк за това видео и се абонирайте за канала. Не забравяйте и камбанката. Разбрахте ли? Сега си търсим местенци за хапване. И след това ще отидем на моста на лъжите и който лъже ще има лош късмет. Точно така. Седнахме да вечеряме в едно заведение, което е на центъра. Не е точно на площада, малко по-настрани, но вкусната е доста добра. Това е типичен гулаш. И е традиционно по-румънски.
Направете лайк което се води традиционно. Ето тук. Което се води традиционно ястие за района. Ето тук по едни кълдаремени улички вървим надолу. Наистина атмосферата в града е невероятна. Със сигурност препоръчвам този град да бъде посетен. Заслужава си. Има много интересна атмосфера, която и през деня и вечерта заслужава внимание. Здравейте от вторият ни ден обиколка из Трансилвания. Днес ще посетим музеят Астра, който е един от най-големите отворени музеи не само в Румъния, ами в цяла Европа. Прилича малко на нашият Етъра. Сега ще го видим. Отиваме да си купим билети, защото нямаме онлайн билети. Ето го и работното време на музея. Ей тук отгоре? Не е ли? Чакай. Това да не е, ела насам. Почваме своята разходка в музея. Той се намира на около 6 км от град Сибил. До него има и зоологическа градина, така че ако имате повече време, може да отидете там, но ние ще имаме време само за този музей. Не можахме да разгледаме много Сибил. Днес е доста горещо и затова решихме, че е по-добрият вариант да дойдем тук и да се насладим на този по-интересен комплекс. Ето какво представлява комплекса. Има къщички, в които не може да се влиза, но можеш да ги видиш как са изглеждали. Колко интересно строителство имат тези къщички. Ето още част от къщичките тук. Много е голям музея. Просто къщичките са разпръснати и има много неща. Музеят е открит за първи път през 1905 година с цел... Напротив, сигурни сме. Не говоря глупости, прочетай Google. А Google казва истината. С цел да се запази културното наследство и миналото. И по този начин са решили да основат този музей в Сибил. Но в днешния си вид е от 1964 година. А надъмно? Това е Параклис. Така. Излизаме от тук. Явно има водни колелета и хората се забавляват. Мамо, може ли да отидем? Не. Тук има работилничка за деца и могат да направят типични за Румъния и традицията им нещица. Но ние нямаме време да останем и да го направим. Даже нещо май не се иска да намерим кафенце. Това място тук е толкова автентично, че погледнете. Има овце. Живи. За колко е сладичък! Ето ги вятърните мелници. Но са ни малко далече и няма да ходим до там. Тази къщичка тук може да се влиза. А отвън е много красива, защото има много красиви цветенца. Ето. Страхотна е тази къщичка. Ела тук. Ето ги вятърните мелници. Решихме да дойдем до тях в крайна сметка.
Наистина тук е много интересно място. Много интересно, може да си отделите, не знам, 2-3 часа поне за това място. Ние за момента около час и половина сме тук. Но е доста горещо днес. Следващата ни спирка е солната мина Салида Турда. Тя е една от най-големите солни мини тук. В района на Трансилвания има, мисля, че още две, но тази я водят като най-голяма и най-впечатляваща. Сега ще се опитаме да си вземем билет тук на входа. Ето и входа на мината. Купихме билети. Цената за възрастни е 50 леи, а за дете е 30 леи. Пише, че може да се плати тук на място само кеш. Вървим към самата мина. Нямаше много хора, доста бързо успяхме да си купим билети. Може да си ги закупите и онлайн. Явно просто сега имахме късмет, че нямаше голяма опашка, но в момента е четвъртък, не е петък, събота и неделя, защото знам, че уикендите е наистина много натоварен. Слизаме надолу към самата мина. Продължаваме да слизаме надолу към самата мина. В момента сме в горната част, откъдето ще хванем... Откъдето ще хванем асансьор. Ето, леле, не знам дали се личи от видеото, но тук е много високо. Слизаме с асансьора надолу. Да, пък аз съм клекнала. Ето колко е високо. Леле, жестоко е. Да, наистина жестоко. Ще слезнем? Ето тук отдолу има лодки. Наистина уникално място. Наистина тази мина е нещо уникално и се заслужаваше всички километри, които ни се наложи да бием, за да дойдем до тук. Просто искам да видите, зад мен има виенско колело вътре в мината. Хора, жестоко е. Виенското колело. Има и мини-голф. Децата си играят. Вече сме до долната част. До 300 метра сигурно. Леле, наистина това е огромно. Понеже си имаме професионален гребец в групата Тодор, сега ще се качим на лодка. Да падаш. Ето ни на пътешествие 150 метра под земята. Много е готино. Това е едно от най-яките приключения, които сме правили. Еми, другия път няма да идваш с нас. Жестоко е! Не знам дали може да си представите просто колко огромно е това нещо от кадрите, които в момента правя, но е жестоко. Това е нещо като музей на мината и тук е показан целият процес, както се е осъществявал, докато е действала. Много интересно. Ето тук част от тролея. И ето тук друга част. Приключението ни в мината завърши. Наистина това беше от най-яките изживявания.
които някога сме имали. Беше малко студеничко, но беше най-якия ден. Да, беше около 10-12 градуса вътре, което е супер, защото тук в момента е около 35 градуса и буквално след като излезнахме е доста трудно да се диша. Прекарахме около час и половина в мината. Наистина беше много яко. Всъщност може да се плаща, мисля, че може да се плаща с карта на входа, но долу в самата мина да си купите различни аксесуари, да заплатите виенското колело, лодките, мини-голфа и така нататък, там вече се изисква само кеш. Така че пригответе си парички, ако ще я посещавате. Заслужава си. Тази нощ ще спим в Сигишоара и тук що пристигаме в нашото хотелче. Букнахме си го буквално с нощи, защото решихме, че няма да правим програма предварително, а ще решаваме ден за ден къде искаме да прекараме следващия си ден. И това местенце тук е наистина много готино. Нещо като къща за настаняване. Сега ще ви разведа. Тодоре! Колко си импулсивен? Престани да ми се смееш! Ето го. Местенцето. Опа. Спресни картата. Така. Това е фоайето. Ето тук влизаме в нашата стая. Ето. Толкова малки готини детайли има тук. Обожавам такива местенца с дух. И ето нашата стая. Много е готина. Супер много ми харесва. Много различна. И хубаво, имаме си баня, естествено. Сега да я видим. Така. Ето и банята. Супер. Добре, това е. Малко починахме и сега отиваме на разходка из Сигишоара. Да, къщите имат очи. Да, къщите и тук на места виждаме, че имат очи. Този град е известен с това, че е един от най-красивите градове на Трансилвания. Дори го наричат румънския Нюрнберг. Мисля, че това четах. Интересното е, че се смята, че тук е роден Влад Цепеш. Няма абсолютно 100% гаранция за това, но в крайна сметка така се води. Централната част, старата част на града се казва Цитаделата и тук са разположени едни от най-значимите сгради за посещение. Ето малко кадри и ето вижте тази къща там. Колко много очи има и как наблюдава, какво се случва из града. Качихме се на, може би, най-високата част на града, откъдето се открива наистина невероятна гледка. В момента сме в търсене на къщата, в която се смята, че е роден и е живял Дракула. Сега ще я намерим, но тук е много подредено и много красиво. Да, Влад Цепеш, добре, по-известен като Има една къща, където... Намираме се много близо до къщата на Влад Цепеш. Ето, отзад има и негова статуя. В момента е почти 7 часа и музеите са затворени, съответно няма да може да посетим къщата отвътре, но все пак ще видим къде се е случило чудото. Ето, намерихме и къщата. И всъщност в нея се помещава и ресторант. Този град има много хубава атмосфера и архитектура. Ако решите да идвате в района на Трансилвания, със сигурност останете тук една вечер. Заслужава си. Има много хубава атмосфера, много хубава архитектура и е като един музей на открито. Видяхме един покрит мост, който малко ни наподобява на моста на Кольо Фичето в Ловеч. Сега ще ви го покажа. Ето. Сега се шмугнахме вътре и ще ходим. Сега ще видим къде ще ни отведе това мостче. След като изкачихме това затворено стълбище, защото не е мост, както казах предварително, общо взето тук има
някаква катедрала и училище, което е построено в 1619 година. И нататък има и други неща, но ние сме гладни, изморени и предпочитаме да слезем отново надолу в другата част на града, където е много готино и приятно, и да се намерим някакво местенце. В къщата на Влад Дракула се намира и заведение, в което може да хапнете и да се насладите на една по-различна атмосфера. Намерихме местенце, където да вечеряме. Има и къде да гледаме матча от европейското. Така че хапваме, пиваме и се прибираме после да се заредим с сили за утре. Това градче наистина има своя чар, така че отново казвам, смятам, че наистина се заслужава да бъде посетено. Не сме видяли Брашов, утре пътят ни е оттам, но мисля, че това е една скрита перла, поне за България за момента, и трябва да бъде открит. Виете един лайк и се абонирайте за канала и направете камбанката. Чао! Кулата с часовника е била портата на града. По-късно е поставен всъщност този часовник, чийто механизъм е направен в Швейцария, точно там, където е направен и механизмът за часовникът в Прага. Ако сте го посещавали, той също е изключително красив. А затвореното стълбище, по което минахме, всъщност води до училище, което се казва Свети Никола, и са закрили стълбището, за да може децата, когато отиват на училище, дори при лоши метеорологични условия, да бъдат закрити. Основните забележителности тук са около цитаделата. Тя е в по-стръмната част на града, така да се каже. Ние си намерихме хотелче, което да е буквално на 300 метра от центъра. Не е много голям за посещение. Няколко часа може да си отделите, са напълно достатъчни. Следващата ни спирка е Брашов. Дойдохме да го разгледаме, защото едно, че е по пътя ни, друго, че все пак тук знаем, че е приятен град и че има доста неща за разглеждане. Времето днес е хубаво, не е 40 градуса като вчера и онзи ден. Леко е облачно, подухва и е страхотно точно за разходка. Сега ще видим какво ще ни предложи центъра на Брашов. Вече сме на площада. Много е красиво. Отново казвам, доста е чисто. Сградите са поддържани в много интересен стил и е много приятно за разходка. Мислех, че няма да ми хареса толкова много. Никол стига си подскачала. Мислех, че няма да ми хареса толкова много след Сигишуара и всичките красоти, които видяхме, но съм приятно впечатлена. Явно наистина не трябва да очакваш, за да може да си очарован от нещо. Запътили сме се към най-тясната, една от най-тесните улички в Европа. Ето. Една от най-тесните улички. Уличката не е лоша. Представях си още по-тясна, защото мисля, че в Прага съм минала по още по-тясна уличка. Дори там имаше и светофар. Така че тази е просто малко по-широка. Да. По-лека версия. Най-вероятно заради масовото затлъстяване на хората. Това се води вече като най-тясната уличка, защото в онази, може би, могат да си поберат много по-малко хора. Решихме да се качим на лифта и сега сме малко преди станцията. Ще видим дали ще успеем да се качим, колко време отнема и така нататък. А тук са всички табели за основните забележителности. В Брашов е първото училище в Румъния. Навсякъде има тези табели, но няма да имаме време да го посетим. Също така голяма забележителност е Черната църква, Бялата църква, синагогата и още много други. Но ние решихме, че просто ще се разходим из центъра, ще се опитаме да се качим на лифта, след това ще хапваме и ще поемем към следващата дестинация. То такива неща е хубаво и в България да се направят. Това е работното време на лифта. Вече сме в кейбълкара, всъщност това не е лифт, а влакче, един вид влакче, което се качва и слиза, само една кабинка е. Колко е лето! Виждаш? Понеже си имаме тук един виден планинар, Тодор от Видин, видински планинар, Виден. И решихме да се разходим из планините на Трансилвания. Не решихме.
А той само не спира да се шегува. Жената взе решение. Не, какво беше? Да. Жената каза и взехме решение. Точно така. И всъщност това решение беше негово, ако трябва да бъде искрен на предложението за лифта, но сега малко мъжка работа, както и да е. Сега трябва да ни се разкрие някъде тук гледка. Надяваме се мечката, която пише, че живее тук в тази част, да не се разкрие преди гледката. Ето, целият град е в краката ни от птичи поглед. А всъщност това се намира точно където са буквите Брашов. Хайде, ще тръгваме ли? Това зад мен е надписа Брашов, който се вижда долу от града. За жалост, от тази страна няма как да се направим снимка, но Брашов ми е Холивуд. Нали? Здрасти! Тук има заведения, на които можете да седнете да пинете биричка или нещо освежаващо. Няма обаче гледка, на която да се насладите. Това зад мен е черната църква. Но ние няма да я посетим, само я видяхме отвън. Последната спирка от нашето румънско приключение ще бъде замъкът Бран. В крайна сметка това е символът на Румъния, толкова известен по цял свят. Много се чудихме дали да посетим Бран или Пелеш. Принципно сме чували, че Пелеш е доста по-колоритен, доста по-красив, но пък в крайна сметка всички легенди идват от този замък. То е мястото, където се развива романа за граф Дракула. Съответно, решихме да го посетим, а и точно този замък ни е на път към дома. Тераска тук се направи. Самото дърво. Добре дошли в замъка на граф Дракула. Сега най-важното е да се пазим да не ни ухапе някой вампир, за да не се превърнем в вампири. Какво? И да се налага да работим цял живот. Най-големия ми страх. Не искам да съм вампир. Идем по пътечката, която ще ни отведе до замъка, защото е на малко по-високо място. Вампирите. В дворчето си има водни лилии и малко езерце. Каква водна лилия? С заведение. Ето това растение там е водна лилия. А няма ли нещо розово? Не. Ето тук нагоре е замъка. Успяхме да си купим билети от машините, които са в началото на замъка и не се наложи да ги купуваме онлайн. Купуват се с карта от машини, които са достатъчно на брой, за да не се чака на опашки. Но в входа тук в момента има много голяма група и се чака доста на 2 часа на най-голямата жега. И е петък. Вече сме в самия замък, наистина е супер пренаселено. Това е една от малкото забележителности в момента, които наистина я виждаме претъпкана. Тук се пошеловете. Една от стаите. Ето и другата зала. Ето тук има някакво тайно коридорче, където... Ох! Невероятно Дракула тук е минало. Да, докато е убивал жертвите си и ги е изяждал. Ами съжалявам, обаче наистина този замък въобще не ме впечатлява. Всичко е маркетингова стратегия, за което е вала на румънците, че хора от цял свят идват тук. Но тук, специално в Румъния, има къде много по-яки места. Ето, тук се разкрива по-голяма част от замъка. Не е лошо, но пак казвам, не е кой знае какво. Може да видите истинска корона. И една по-интересна стаечка, но като цяло, пак казвам, нищо впечатляващо. Ето го и замъка в цялата му прелест от долната част. Това са гледките по пътя към дома. Невероятно. Румъния е като Швейцария, само че е по-евтин вариант.
Спряхме да се полюбуваме на гледките по пътя. Наистина е много красив пътя. Сега ще ви покажа през какво преминаваме. Не е Трансалпина, но е също толкова живописен и красив. Ето. Тези невероятни гледки. Карпатска каракатена. Да. Нашето приключение из Трансилвания и Румъния завършва. Сега се качваме на колата и се отиваме към Видин и след това София. Наистина оставам с супер доволни чувства от това цялото преживяване. Ники, ти доволна ли си? Да. Тошко? Да. Добре. Добре. Цялата компания е доволна. И не забравяйте. Не забравяйте да направите лайк, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката. Благодарим! Чао!